Днес в студио 999 ще видите. Няма друга такава община като Смолян. На гости е кметът на община Смолян, Дора Янкова. Български народни приказки. Ни Лукоел ял, ни Лукоел мирисал. Посрещнете водещия Марин Милашки. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте със студио 999. Единственото предаване, което разполага с 3 нови камери, 2 нови стола, ново перфектно студио и най-перфектното водещия, т.е. аз, Марин Милашки. Да започваме! На посещение в община Смолян беше първият вицепремиер и министър на финансите Симеон Дянков. Той каза, че общината има просрочени 4 милиона лева дългове и още други 7 милиона лева. Това налага съкращения. Нека да видим какво да сне камерата на студио 999. Въпреки, че визитата на вицепремиера бе свързана с откриването на регионалното депо за твърди битови отпадъци, той се ангажира и с приоритети, характерни за Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Така, например, министър Дянков обеща подмяна на 11 км водопровод от село Беден до Девин, за да може градът на минералната вода да получава такава да с висока температура. Идеята за децентрализация на финансите на България е добра идея и аз се подкрепям от самото начало, като станах финансов министър. Това може да стане обаче, и то ще стане в рамките на нашия мандат, то може да стане обаче само тогава, когато общините и кметовете особено са толкова финансово дисциплинирани, колкото е и централната власт. Това в момента не е така в голяма част от общините на България, особено пък в общини като Смолен, така че госпожа Янкова е една от кметовете, които най-малко могат да говорят за децентрализация. Знаете какъв е бюджетът на Смолен, знаете колко преразход има и колко пари, които се дължат от доста месеци. Знаете за заемите на тази община, че са доста големи, близо 9 милиона в заеми се дължат. Знаете, че това е една от общините, които миналата година, като прави Агенцията за финансов инспекторат, проверки тук по обществените поръчки в последните 3 години, без изключение на 100%, няма друга такава община. Имаме проблеми в други много общини, но няма друга такава община като Смолен, където на 100% обществените поръчки бяха с проблеми и следователно излязоха колко? 57 акта, нещо от този род. Така че да, трябва да има децентрализация, това ще помогне като цяло на финансите на държавата, защото на местно ниво кметовете, общинските съвети много по-добре могат да преценят по кои проекти, къде трябва да влизат парите. Но това може да стане само когато кметовете са толкова финансово дисциплинирани, колкото и правителството. Дора Янкова определено не е такъв кмет. Освен важните проекти, които се ангажира да финансира министър Дянков, важен приоритет в посещението му бе и предизборната кампания за местните избори на есен. Той фокусира вниманието си основно върху община Смолен, която обвини, че е най-недисциплинираната община. През 2012 ще има увеличаване на доходите на населението. Това, което тя имаше предвид, предишния ден бяхме заедно в Пловдив и дълго си говорихме по тази тема, е, че бюджетната процедура тази година е с един месец изтеглена във времето, така че в Министерски съвет ще се работи септември, в парламента ще влезем в края на октомври, така че тогава ще знаем параметрите и по-специално това, което се работи доста активно и до последния момент ще се работи, е прогнозата за икономическия ръст и на България и на Европа като цяло, защото виждате, че лятото беше период, в който имаше доста по-голяма несигурност от гледна точка на къде върви европейската икономика и нашите прогнози, прогнозата ни за 2012 година излиза в третата седмица на септември. Така че от Министерството на финансите, така че само след това ние ще имаме възможност да кажем каква ще е доходната ни политика. Но определено 2012 година ще имаме възможност за увеличаване на доходите. Защо? Защото вече имаме финансовата стабилност, която е предпоставка за тази възможност. Просто трябва още малко време да се направят тези прогнози. Уважаеми зрители на студио 999, тук вече сме в обновеното студио 999. При нас на гости е кметът на община Смолян, Дора Янкова, която след много усилия най-накрая реши да ни гостува.
Госпожо Янкова, добър вечер и благодаря, че приехте поканата. Добър вечер и честито студио. Благодаря ви. И аз направо да започна към въпросите. Тази седмица имаше посещение на финансовия министър Симеон Дянков. По неговите думи и по думите на Цветан Цветанов стана ясно, че община Смолян е пред фалит. Вярно ли е това? Защото според мен хората са изплашени. Голямо уважение на община Смолян. Двама вице-премиери се занимават с нея. Голямо уважение. Що се касае за фалита, няма фалирала община до сега. По-скоро и двамата сигурно са специалисти по публични комуникации и изказ. Хубаво щеш да бъде така дефинирано какво означава това. Общината има просрочие, т.е. закъснели плащания. Тези просрочия са заради неизпълнение на продажбите, по които бих попитала министър Дянков какво прави за икономическата среда в България, тъй като той като заместник-председател на Министерския съвет и министър на финансите отговаря за икономиката, наблюдава икономическите министерства. Тоест, можем да кажем, че с него имаме общи отговорности за пазара в Смолен. Аз ако съм министър-председателя на Смолен, той ако е вице-премиер, заместник-председателя на Министерския съвет България, е редно на цялата територия да има такава среда, в която Смолен да диша. А няма как да носим по-отделно отговорностите. Ние сме в общата люлка. И колкото отговарям аз за тази среда в Смолен, сме солидарно отговорни с двамата останали изказващи се. Община Смолен се спекулира много с един кредит. 2007, преди европейското членство, в реалностите му, ние подготвихме 26 проекта на инженеринг. Изключително мащабно, за да можем да бъдем готови за кандидатстване с европейски средства. И на фона на просрочията, които имаме, т.е. забавеното плащане и изплатените от тези 13 милиона, 6 милиона, повече от 6 милиона, при 4% лихва, благодарение на тези проекти, на част от тези проекти, ние имаме една добавена стойност. На договори над 70 милиона лева. И ако това е фалит на една община, аз разбирам, че правителството е влязло в кампания, но много рано. А самата аз още не съм влязла в кампания. 23-та имам много време. Действащия кмет съм, имам настроение, работя за града, продължавам да подписвам проекти с правителството, с отделните министри. Общината има самочувствие, че е един от най-хубавите български градове. В сърцето на Родопите, топти си сърцето на Родопите, въпреки Дянков, който сигурно за първи път в живота си, като е станал вице-премиер и чул, че има Смолен. И всъщност това е нормално. В избори сме, правителството малко повече е превъзбудено. Обиколките на министрите не случайно са свързани с изборите. Така възприемам коментарите. Добре, казахте, че работите заедно. Те какво правят, след като работите заедно? Винаги съм била противник на войната между институциите. Правителството представлява народа през парламентарния вод. Кмета представлява града през мажоритарния вод. Когато властите си сътрудничат, се получават 70 милиона добавена стойност към общината. Да. Сега има много претенции към икономическата политика на правителството, защото в криза, в финансова дълбока криза, не можеш най-бедните ти хора, пенсионерите и хората с ниските доходи, да ги затопиш и да носят кризата. Аз лично смятам, че банкерите от зад океана подведоха политически елит на Европа и на света и направиха финансова криза. И смятам, че аз като кмет и гражданите, които представлявам, е нагло, че плащаме цената на кризата. Защото всичките бели екички се скриха. Затова категорично възразявам представител на световна финансова институция и мисля, че и самият той, манкирайки в Съединените щати, не е бил толкова велик, че да предупреди управниците на Америка за тази криза, да ни дава къл. И имам претенция ми. И девета дойде
управлението на Бойко Борисов. Поздрави го и казах, имаш огромна енергия, народът ти даде вод. Събери мъдреците на България и управлявай с тях. На фона на всички тези мъдреци дойде мъдреца от Съединените щати и каза, средата на 10-та излизаме от кризата. Ние, кметовете, как да си правим прогнозата? На отворен бюджет или на затворен? След това каза, бе, не, ще почакате. Сега му слушах едно изявление. Последното 3 месечия на 12-та година. Ми целият свят се тресе от икономическа криза. Това е след една година. И не можеш да манкираш и да си натоварваш кметовете, че са виновни, а ти да си в бяло. Затова на нас не трябва икономическа среда, въздух. Икономическата среда е прави правителството през законите парламента. И изведнъж всичко, уважаеми граждани на Смолен, там вашия кмет, видите ли, еди какво си. Няма да приемем отговорностите за кризата. Ще помагаме на хората и помагаме. 600 работни места открихме за хора, които на пазара на труда няма къде да се похарчат. Тези 600 работни места от пазара на труда ги нае общината. Да. И аз получих грамота от министър Тотю Младенов за община работодател номер 1. И се изумявам. Идват тук различни министри. Един е, казва, общината фалирала, трябва да я спасим. Другия ми връчва награда, община отличник. Втория казва, общината не работи. Третия ми връчва награда за етикет за добро управление. Ми сега, то е ясно, че е избори. Те не контактуват ли си един друг? То е ясно, че Дора Янкова е трън. То е ясно, че кабинета иска да имат свой кмет. Ама да го правят малко по-елегантно. Те не контактува ли си един друг? Ами сигурно в кампанията нямат време да се информират какво става с община Смолен и идват така в движение, не толкова подготвени. Госпожо Янкова, Симеон Дянков ви определи също като най-недисциплинирания кмет.